Здравейте на всички, аз съм Можо Геймър BR и днеска играем Call of Duty 2 мултиплеер в Миятбо. И това е първи епизод в канала, или втори. Също така където ви ги също снима, или там както го наричате. Снима в този сървър. Имах по-силен ранг, може да бъдете отстрани. Имах по-силен ранг, но за съжаление забравих с паролата. Не, името ми се обърка, нищо не мога да правя. И сега не мога да я раснем. Но няма нищо. Ние всички ще успеем да дигнем ранг. Той е ранг 13. Само 13 лева, аз му вдигнах само 1 лева, вдигнах да стигне до 13. Нищо не ми позволи. Заръчето много яко, играчката също. Предпочитам я на хората, които имат слаби компютъри. Не е чак толкова слаб, но има слабости. Тия компютъри има, разбира се. Малко ще намаля звуците, защото аз не се чувам сигурно. Направо е така. Ще направя. Колкото да се чува нещо. Така, аз ще ставам ранг 7 в този сервер. Ще може да направим нова поредица. Бум! Свали го. Ще игричката е забавно. Особено става помпичка, ако се научите да стрелите, бати пъртата статия. Тъй аз не мога да намеря никой нещо, днеска ли ми се получава мултиплеера. Значи, игричката е доста хубава. То с нещо. Да не би да е сляп. 25 точки. Но яко е. Така няма да говоря с никой по скайпа. Скайп ще има в описанието. Скайп и фейсбук страница. Оу, фък! Оу, фък! This of holy shit, motherfucker! Игра! Нига. Вижте колко трупове, трупчета, ботчета, всичко има. Всичко по-малко. О, майко, разминах се. Разминах се. Опа, тук е много тъмно е. Ще увеличам малко брайтнеса, за да може да виждате. Той е увеличен, но още ще трябва. Така, идеално. Малко светличко, но какво се прави? Но мисля, че ще потичкаме. Ето, сватичате. Сервера няма да го има подписанието, понеже IP няма откъде да взема за то сервер. Боже, нищо мой границ. 3 кила. Не съм се стегнал добре, че да игра като хората. 50 кила ги правих. Ще става помпичка. Няма нужда да заеквам постоянно. Да. Пак го правя. Хора. Каски. Ще ударя една. Не мърдай. На през тях. Бум! Майко, човек! Нали го свали, бе? Може би не съм... Всяко... Не точен ли ще ме наричаш? Майко, това си играм. Майко, хора! Така... Къс няма по сервера, но викам, че и той ще съм тук.